My killers will not take no for an answer. И коста хора, аз съм Керон и днеска съм в Shadow SMP и главно днеска ще ви разведа из сървъра. Един момент само. Сега, това е главно моята къща. Това е нова моя къща. Не съм я правил, почнах я. Тук са ми журите, всичко. Мечове, каски, всичко. Играем сигурно сървъра от един месец. Оцеляваме, кандидатурите са отворени. Мисля, че един момент само. Както така, кандидатурите са отворени. Има голямо веселие в този сървър. Също така. Така. Се взема. Ето го спална. Чакайте. Това е строено от Шалвбул. Това е строено от Джони. Това е строено от мен. Това е небостъргач от The Raging God, главния на сървъра. По-нататък, какво имаш? По-нататък са къщи. Чакайте малко. Ще се бъркам нещо. Ще отим към мен фермата сигурно. Това е на Deadhauer. Селото уж на Deadhauer. По-нататък е къщата на Тромиргата. Окончателно има доста играчи в сървъра, които искат да играят също. Може да направите кандидатура. Кандидатурата трябва да има поне 3-4 постройки, примерно 2 къщи и де да знам, примерно. Де да знам, мостче, фонтан, де да знам. И аз... Не бе. Добре, тук дойдох, тук е строено. Това е строено от Шалвбул и от мен, от Рагина, ама Рагина не помага. Така че то тук е, че няма айтами, често казвам, само това трябва да система. Друго няма. И то като цяло взето, тук вече никой не играе. В този район. Не казвам, че никой не играе. Казвам, че има доста хора в сървъра. Около 15-16 човека сме и набираме все още хора. Сега ще отидем към мен фермата. Трябват ми още малко левели. Вау! Does game. Леле. Перфект гейм. Да стоя във въздуха. Сега... Опа, останал с първия портал. Сървъра е на платен хост, ние на сървър Pro или някаква. Да, аз съм вече много развит. Рагина и той, всички сме развити като цяло. Освен новите. Ето е първата ферма, тя не стана. И направихме втората. Главно Кастил я направи тази, тя не стана. Ето си чакайте малко, там си влече чакайте на 11. Примерно 11 чънка. Ето е втората енд ферма. Иначе тия новите не са научили, бах майка. Да се прибират количката. По цяло, наистина всички играем много в сървъра. Главно аз, Рагина, Deadhauer и още хора влизаха наскоро, ма я омръзва, защото си
се развил до край и няма какво да правиш, честно казано. Ами... фермата е тук. Никой не може да си обере тъпите перли обаче. Майко, късно. И така. Това е като пакта. Така. Като цяло доста хора сме. Така. Кандидатурите са отворени, може да пишете на скайпа ми. Ще го има долу в описанието. Не взех хубав нет, нали? Да. Да, фен за много крила намерихме или 3. Като цяло наистина доста са развихме. Аз направих 300. Просто бог. По-страхотно, протекция 4. Видим сега. И това е протекция 4. Сега тия два лева ще ги събера. Трябваше да взема смайт меча, защото това повече XP. Ма какво такова? Не, какво друго да кажа. Ами, в този клип всъщност аз трябваше да ви информирам. Аз да информирах всъщност. Ами, то като цяло това ще е за този клип. Аз тази събрах 30. Охо, идеално, protection телефон. Едната. Ами, надявам се да ви е харесало. Ще има линк в описанието. В описанието ще има скайпа ми и скайпа на главния. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, за да има още такива клипчета, за да знам дали искате или не въобще. Това бях аз. Благодаря, че гледахте и чао!